Здравейте, днес ще играме на Star Wars Skywars Minecraft. Много неща, бе! Майте! Ето къде ще ги събера. И така, че неща ще ги сложа. И тръгвам нагоре. Майте! Отивам към... сега отивам към центъра, но не ще ми свършат купчета, съжаление. Ето тук сега ще съберем още и още честове. Тук има много неща. Вижте колко има меч. Мале, има яйца. Право мале. Ето тук сега тия неща. И имаме тия купчета. Това. И сега тръгвам. Събирам още често. Ето тук един чест има. И тук. Мисля, толкова честове. Няма много. Ама нещо, което не трябва да убям. Аз не искам и без това. Моледин застреля, гледай. Сега, ще отидем. Виждам един час. Тук така, но ето ще го застрелям. Хоп. После, сега тук ще построим такава ограда, за да не ме убият. И тук така ще заградя, защото много са шантави тия и това. Много са шантави и не знаят какво правят. И за това. Сега тук ще построим едно. Такова. Но ще събираме и честове даже. И сега тук. Почна да стрелям. Мале, супер над даже. И тук сега тук ще го взема. Само и той да не ме стреля. Че? Майте. Трябва да ям. Ето тук. Сега. Сега аз съм... Нищо. Сега той падна. Знаете колко човек падне? Ето пак коня! Мъй! Дупето да ме цели. Ви сега колко ще стане. Майче, как ще го застрелям сега? И хоп! Айде! Спечелихме играта! Сега ще играем друго. Сега ще дойдем. Ние сега ще дойдем. Здравейте хора, това е първият канал. Не сме го спрели. Да. Как трябва да събереме нещата и веднага тръгнем, защото тия някакви си ще
не съберат нещата и не знам какво да правим. По-бързо. Може ли тази игра по-бързо, бе? Аз отивам на процент. На центъра, бе. На центъра. Ти викаш, ако не се... Ето няма бактерия. Знам. Сега отивам на центъра и гледайте сега. И вече там Глед. идва. Ле! Ой, там се би много... Я ги уби. Се можеш ли? Да, муха. Ето, гледай как ги убивам. Гледайте Не, хора. може не си ги бил даже. Мале. Това ще убия. Дай. Това много силен, бе. Много е силен това. О, добре, че го убих, бе. Браво, Добре, че бе. го убих. Благодаря ти, Макси. Добре, че го убих. Не съм ти помогнала. Изимаш меч, вземи го, да, браво. О, той иска да ни стреля. Давай ласа. Ще успееш ли да го убоиш? Ще успееш ли? Ще успех, гле. Да няма да ме застреля, бе. Ама той се опитва да цели, нали знаеш? Той не може да ме цели, бе. Знам. Дай. Той не може да цели. Ма чекай, бързо. Чакай, я също го видя. Опа, той успя. Опа, майче, какво се прави, бе? Бе. Къде ти, бе? Не умряхме, хора. Не умряхме. Да, не умряхме. Мале, то ме стреляше, бе, хора. Веднага се качвам горе, че направо това малумник. Но тъп. Няма да е тъп. Сега трябва да си приготвиш. Да, така. Трябва да си приготвиш камъни и сега. Знаеш какво ще направиш? Да. Да, и сега ще го направя. Айде. Добре. Знаеш ти как казал съм ти обикновено. О, да. Тук да се отива и горе. Браво. Добре, ще отивам горе. Добре. Само трябваше те глупости. Да й кажем да почна. Аре бе, аз. Браво. Добре, сега сме горе. О, май той отиде сега при нас или пък умра. Не, паднахме, стига. Защо падна, бе? Нищо. Трябва малко да бързам, защото това май може да е навсякъде, може да ме убие. Или пък той сигурно е умрал. И малко да побързам. Да, той е умрал. Чакайте, хора. Да видим. Май той умрял. Да, умря. Мале, що умрял? Той е умрял сам. Сигурно без диско е паднал. Сега ще убием и този. Ама той си е много. Той е много як. Я да го убия аз. Добре, убий го по-добре. Защото... О, за малко да умреш, право. О май гад. Абе... Ще стряскаш ми ли, бе? Добре, Макси, чакай само нека да мина. Подиума, я. И уби... Не, ти не умра. Ти си още спечелила. Ето го! Не сме го убили, той още е жив. Ми да. Аз съм в такъв купенер. Отиде да убиеш. Защо не се губи? Добре. Добре. Аз си сега ще умира. Той е умрял, ама. Ще отида. Сега ще го... Гледай го то, гледай. Сега ще го убия, гледай. Сега ще го убия. От един удар го уби, браво. Ива, ти си много добра. Благодаря. Този същия, който минал. Добре, сега да видим коя игра. И сигурно това ще бъде последния. Добре. Пак е... Не, това е някакъв друг. Този, да. Този е много готин. Той е някакъв Сега нов ще мап. бия срещу един друг. Я гледай, тук. И аз съм го играл. И аз съм го играл отделно. Майко го... Ти в един час има всичко, бе, човек. Взимай ги, браво. Така. Казах ли ти? Ти в един час има всичко. Чакайте, тук ако има неща... Не. Просто в целия час има всичко.
Как ли ти? Не си ми казал, защото ти не знаеш дали ще... Да, не. Ти така свикнал си говориш, няма проблеми. Ох, този мапли! Как ми се иска да поиграя? Може ли да поиграя? Може да поиграя с Може. Добре. Хора, сега аз играя. Майчите, бе! Гад ти смотана. Давай клипче. Добре, хора, май ще свършаме. Чао, чао. Чао, чао.